Какво става, хора? Аз съм Криско и си купих кола. Както виждате, той е Infiniti G37. За 3300 лева съм го взел. Двигателя е 3,7 литра V6, 330 коня. Внос от Америка. Както виждате по външния вид, нещо са правили, понеже има такива къстъм сайт скъртове, къстъм джанти. Колата е, че е тук цялата отстрани е ударена. Но, ние вече сме намерили и калник, и врати. Отзад имаме, това мисля, че е карбонов лип, както и дифюзър. Отпред единствено, само може би фаровете са проблем, те трябва малко да се осветлят. Мен интериорът лично много ме кефи, защото е кожен. За жалост е автоматик, 7 скоростен автоматик мисля, че се води, да. Тъпото на автоматиците, че някои много лесно се чупят. Това е вече официално здравата страна на колата. С 123 000 мили, което е приблизително 200 000 км. И това е отпред колата, от здравата страна. Това е задната врата, която ще използваме. От друга кола е. Не намерихме същия цвят, защото нашата кола е лилава, тази е сива. Това е предна врата и преден калник. Както виждате, е тръгнало от пристанището в Ню Йорк към България. Ето, това е тръгнало точно в сряда. И би трябвало за след около 20 на дена да пристигне. Хора, това е края на видеото. Не забравяйте да се абонирате и да харесате това видео, понеже имаме много работа по тази кола.